Здравейте, приятели! Днеска сме в Roblox. Ще играем играта, къде че крием като предмети. Тук този, помните ли в миналото видео? Ето този Brain Rot, не го знаех как се казва. Но вече го знам как се казва. Той е Був Кармел. Добре. Тун са тралела и карта го нямат. Така че завзеха с пистолета, в случай някакво шкафче, училищно шкафче. Добре. Айде да гледаме. Дълго пак в началото зададе като миналото видео, където ако направо всички, които играят, бяха на едно място. Преди Бог си играли. Зато спигим. Чай най-добре. Добре. Кой иска там? Тук идвайте. Тук е най-интересното ми. Какво прави тази? Къде се намля? Къде? Аз прескочи цялата земя с първи долу. Ще ми падна от земята. Добре, и да започваме. Аз буквално лета. Аз съм 6-7. Ето, буквално летях. Ето. Но... Така е много добре. Не, аз ги замък. Не може да е тук. Не могат в момента. Какво ти се случва? Всякеш. Сега правим втора част, нали? Това го искам. Ето лаза. Какво става? Ето той лаза на... What the... Добре, аз кому замързяване просто. Ще го изчака да виси от тук. Лазачето е при мен. Значи това е да ми е такъв последен. Знаете от миналия епизод колко ми е готин. Ето му такъв, като той червен, където е. Гранометри, бе! Тук има граномет, снайпер. Това са супер. Ще ми покажа, че съм на 0 живота тук. Ще ми покажа, че е умирал. Али мали. Да не ме види тази. Не идва при мен, Не е при мен. What? Какво стана, бе? Направо. Леле мале ще става. Леле мале. Where are you? Аз съм 6-7, който покача. Какво става на той, бе? Каквото иде с огоре, ба. Какво стана? Е така направи и тук. Ето и да се. Така.
какво е сега. Сега кой е Крис, кой търсиш? Кой ти Крис, кой търсиш? Шест. Става. Аз идвам тук, ей. Аз ще така и тук и... Нека в телевизор ще се прави. Аз съм масата за голник. Болник. Аз съм масата за болник. Аз съм масата за баскетбол. Сега ще няма. Той не тя горе, той долу. Добре, thanks. О! Що не влезе в YouTube, бе? О, ти стана! Снима видео, снима видео и ти ме влизаш в YouTube. Снима видео, ти ме влизаш в YouTube. Мале. Ще поводея. По-бързо не можеш ли се видео? Да, с какво иска от мен? Нека буркан вика. Плат. Тук всеки сте знае, че има плата. Вижте какво правя. Той изразял картата. Той се изразял картата. Да, с някаква се спава. Ето ме! Ето ме! Ето се тук. Так казвам. Иксиксе. Така мога да прочета. Така мога да разбирам. Това му прочета. Малко на гъм. 1, 2, 3. Как се местите? Как се местите? Зоя се гледам някой ти играеш. Се тука. И там погледам. Hello bro. Hello bro. Nani? What the fuck? Watch that. Забих си главата. Добре, какво? Аз съм с пиониро Гърлобило.
Вижте, аз съм Six шпиониро Six. Аз съм шпиониро Six. Вичкнал времето. Аз шпиониро Six. Six. Не, то спрят го мрат. Той прави. Това е супер добре, той човек. Това червено нещо пред мен. What? Гледам в момента цялата галерия. Я гледам в момента цялата галерия. Да. Нека се скрил некъде тук на таван. Вот и днес член при мен. Вот така много готино да гледам. Добре, мама. Как да те подозират? Ти си неко члецът. И там please! Heal me, please! Heal me! Сега я съм... Чин. Масса крыша. Да, време ли ще да играем пак? Игра за криене, само че друг вид. Да търсим. Искам да намеря един друг вид. Тя е тотално пред мен, само искам да видя той какво играе. Мисля, че не игра страшно. Какво стана? Добре, тази игра играем. Какво да... Тази си е полегнала. Тази е на плаш. Тази се е полегнала. Видяхте. Как да дойда при теб? Мога ли да клекна? Не мога да клекна. Даже като гледам се я клекна, ама аз не мога. Тя печален начин има за клякане.
Какво ще старам се да дойде тук? Няма нищо. Между тук сигурно няма още не излязъл коренния аптик, а е още хелмийски апдейт. Какво стана? Аз умрях. What? Той карта е нова. Май тази карта е нова. Да, нова. Това ще мога да ходя. Заради той бък. Си дължи. О, там могат да излизат. Какво стана? Се казват нещо. Кога? Не. Така се намерва човек. Може да няма тук навън, къде има вътре нещо. Да има 5 милиона хиляди милиарда човек. What? Какво стане, не мога да сляза. Сега ще играем Брокеймънд. Не Брокеймънд. Някоя друга игра. Къде е да бъде тя? Това е тази игра. Ето тази игра ще играем. В момента. Да, ще играем. Сега това като се наигра, ще игра. Какво стана? Кой ме уби? Като спра видеото,
Ще почна. Какво става? Кой ме бие? Ама нека! Има някакъв дух тук вътре. Не бе! Какво става? Чакай. Трябва науча да го прави. Да се разтастим. Не, спирам видеото и играта. Спирам видеото и играта. И сега ще кача видеото. И ще и ще един епизод ще заснема на Fortnite. Нали, това не е първата игра на Fortnite, ще трябва да науча да спра. И чао, приятели! До видеото, което сега ще кача.